Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Доцент Атанас Мангъров е в студиото ни, ръководи COVID-отделението в инфекциозна болница в София, а вече от вчера, както стана ясно, е и кандидат за депутат от АБВ. Здравейте! Здравейте! Защо, доктор Мангъров, ви трябваше да влизате в политиката? Заради това ли беше всичко? За да влезете в политиката? Аз не влизам в политиката. Ако аз исках да вляза в политиката, щях да бъда не в СС АБВ, защото аз не съм в АБВ, а щях да бъда с ГЕРБ или в ГЕРБ, с ДПС или в ДПС, Слави. Това са всички партии, които Да, това са всички партии, да, но АБВ не е парламентарно представена партия. Нейните шансове да влезе в парламента са малки. Тоест, ако аз исках да ставам такъв, какъвто се опитват да ме изкарат, аз щях да играя на много сигурно. Просто, а те пък може пък те да смятат, че залагайки на вас и включвайки ги в листата си, те играят на сигурно и вие и си мислят, че може би вие сте тяхната ракета носител заради имиджа и славата, която си направихте от началото на пандемията. Не говоря и за преди това като лекар. Вие ме надценявате. Мислите ли? Да. Определено. Просто аз съм един малък човек. Това бяха първите коментари. Видяхте ли ги в социалните мрежи? Толкова по-зле за тези, които се... Не знам как да го нарека, които се страхуват от това, защото аз съм никой. Добре, хубаво. Вие сте никой. Казвате, че политиката не ви интересува. Защо се съгласихте да станете част от листата на тази партия? Защото виждате, че тук от може би 10 месеца насам, ако не и повече, се правят едни медицински щуротии, които нанасят много тежки икономически, психически, финансови и всякакви други вреди. И не виждам друг начин, по който това може да спре. Цяло лято хора, ние всички се разхождахме напред-назад. Там бяха леви, десни, полулеви, полудесни, полувсякакви. Нищо не се получи. Кучето си лае, каравана си върви. Тоест, не е този начин, по който може да се направи някаква промяна. И просто се опитвам. Доколкото а като влезете възможно, в партийна листа, промяната ще я направите. Аз не влизам като партийен. Да, разбрахме. Да. Вие сте от гражданската квота, обаче сте част от листата на една партия кандидати за депутати. Виждате ли друг начин, по който може да стане това нещо? Другия начин, както се опитаха в Съединените щати. Това не е начина. Мисля, че тези неща трябва да стават по демократичен начин с избори. Този е начина другите хора да бъдат чути. Защото по нормалния начин никой не иска да чуе другото мнение. Чакайте сега, доцент Мангъров. От този момент нататък, вие нали си давате сметка, че всеки път ще ви питат, вие като все пак политик ли говорите или като доктор? Това попита днес и ни посъветва да направим, включително и здравния министър. Аз съм доктор. Нали, но както виждате, в политиката има и всякакви. Има и инженери, и учители, и лекари, и всякакви. Нали. Тоест, медицината е част от нашия живот. Нашия живот така или иначе е свързан с политиката. Тоест, няма как, нали, да се опитваш да промениш нещо, без да влезеш там по някакъв начин. Ама като искате да променяте тогава, както сам казахте, защо не заложихте на някоя партия по думите ви, която би влязла със сигурност? Още повече, че знаем, говорите си с премиера Борисов. Да, така. Той така, как да кажа, пикантни признания ви прави, съветвате го. Защо не отидохте там? Вижте, аз съм с АБВ, защото те са от моята страна на бариерата. Там, за съжаление, е много пусто. Там няма никой друг. Няма демократи, няма патриоти, няма... Много малко хора са там. И всъщност, тези, които мислят като мен, от тази страна са много малко. Аз се надявам, че ще станат повече, защото според мен този е начинът да се променят нещата. Сега вие казвате, които мислят като мен. Помните ли, че в едно интервю миналата година казахте, че сте готов да си заложите дипломата, да я скъсате? Не, това не съм го казвал. Това го каза премиера. Но аз това нещо не съм го казвал и ако вие намерите някъде, където аз съм казвал, че ще си скъсам
дипломата. Точно това не съм казал. И никога не сте казвали, казвал че, съм, вирус, че този вирус, до лятото, че се надявам, година, че ще изчезне. Да, това съм го казвал, да. Че ще изчезне, защото се надявах, защото да. Вируса на SARS през 2002-2003 година. Но аз никога не съм казвал, че ще си скъсам дипломата. Само, че продължавате ли наистина да твърдите, че това е просто вирус? Това е просто вирус. Аз той не изчезне тогава, когато вие мислите. Той ще изчезне тогава, когато този вирус мине през 30% от хората на цялото земно кълбо и в частност на нашата страна. Тогава ще изчезне. Както и да го въртим и да го случим, това е начина. Като тези 70% може да станат по естествения начин, като се срещнат с вируса, както се случи с мен и с някои други хора, може да стане и по изкуствения начин, като се вакцинират. По начина, по който става. Не съм се вакцинирал. Аз имам антитела, аз съм изкарал тази инфекция. Те са до време. Значи, който ви казва тези неща, той нищо не разбира. Просто естествената инфекция, тя е с много по-голяма мощ, пълнота, отколкото на изкуствената. Само, че при нея има. Ама тя за до живот ли? Тоест, случи, вие смятате, че гарантирано дори да срещнете вируса? Аз за себе си съм спокоен. Аз влизам при болните с COVID с една обикновена изолационна престилка. Аз маска не нося. Да, знаем и, че маската ви мирише на джоб. Сега да, не казвайте, да, че това не е вярно, нали? Защото няма как и това да отречем, че сте го казали в интервю. Хората да си слагат ли ваксина? Който го е страх, който иска да си сложи ваксина. Нямам нищо против. Това е избор на всеки човек. Преди някой да отиде да си сложи ваксина, на него му дава да подпише информирано съгласие. Това, което аз мога да кажа, че при нормални обстоятелства нито една от тези ваксини не би могла да получи разрешение за употреба за толкова кратко време. Нито една. Добре. Ни руска, ни немска, ни английска, ни американска. Нито една. Тоест, ви имате абсолютно съмнение в тези ваксини? Аз просто казвам, че тези ваксини не са проучени по правилата. Една ваксина нормално се прави за между 5 и 10 години. Като не е въпроса дали когато се набоскаш, ще се зачерви ръката, ще те засърби или ще дигнеш някаква температура. Въпросът е за нещата, които могат да ти се случат след месеци и даже след години. Това са нещата, които за момента ги няма. За тези ваксини в момента даже не може да се каже колко време се задържат антителата, които се получават след тях. Това го няма. Никой не го е установил още. Тоест, какво правим? Доцент Мангаров, а не ви ли е малко странно, вие преди малко казахте, сами сме от тази страна на барикадата. Не ви ли е малко странно това? Целият свят говори точно обратното на вас. Всички световни здравни експерти. Виждаме какво прави масово Европа в другите страни по света. Виждаме, че се взимат мерки и се прилагат същите действия, дори много по-строги, отколкото в България. Ама целият свят ли греши? Само доцент Мангаров е прав и АБВ. Не, най-малко. Вие забравяте какво се случва в Нидерландия. Забравяйте какво се случва в Виена. Затягат мерките? Не, там се бият. Просто там се бият. И тия, дето се бият, не са случайни хора. Те се бият срещу мерките, които се затягат още повече. Една голяма част от тях са на икономическа основа. Те не са съгласни с тези хора, които казват, че това е така и така и така. Защото всички тези хора просто са си плюли в устата и Сега, не ни казвате, че има световен заговор. Не знам какво има, но когато всички говорят по едно и също, по един и същи начин, и хора, които би трябвало да са наясно, ви казват, че колективен имунитет се създава само след имунизация. Добре, как тогава се е създавал този имунитет преди да се появят ваксините? Първата ваксина е направена 1768 година от Едуард Дженер. Преди да излязат ваксините за едно или друго лекарство, вие като инфекционист по-добре от мен знаете колко количество са били жертвите преди да излязат тези ваксини. Да, така ваксини, е, но човешкият народ не се свършил. Трябва ли сега в 21 век да измрем всички, за да направим естествен имунитет, доктор Мангаров? А трябва ли да се скрием всичките заради един вирус, който има 0,1 и 3% смъртност?
всички тези мерки, да, това е вирус, който е нов, който така или иначе ще мине през всички. Това, което можем да направим, ние трябва да го направим, но да се използват неща, които не са проверени, не са достатъчно добре проучени и те да се правят масово, това е просто да се поема риск на чужд гръб. Сега, когато всеки направи това нещо, той просто се разписва, че си носи всички последствия. Вие преди малко казахте, аз избрах да бъда в листата на една партия, която няма да влезе в парламента. Може би. Което аз, ако съм на мястото на лидерите на тази партия, ще ви се обидя, честно казано, но това си е ваша работа. Само друго искам да питам. Влизате в парламента. Кои за първите три неща, които ще направите като депутат? Не знам, никога не съм бил в парламента. Просто като отида, ще видя. Ако отида. Има ли в цялото това ваше решение някаква доза желание за реванш? Заради това, че не сте част от щаба, от тези, които ръководят битката с вируса? Значи, вижте, това, което виждам и което ме дразни от самото начало, че едно нещо, което можеше да бъде отиграно по съвсем различен начин, който да нанесе много по-малки щети и да мине много по-леко, се отигра по един невъзможен начин. И в момента всички чакат да получат някакви помощи, нали, чакат да им дойде нещо. Нали? А в същото време тези хора би трябвало да се борят за това всичко да бъде понеже нормално. Понеже вървим към финал, има ли, и те първо ще говорим по време на кампанията, има ли някакви други идеи, които споделяте от АБВ? Не, леви идеи, аз съм там като че... Не, аз никога не съм бил ляв. Снощи, нещо по майка ми каза, Русия, че баща ми ще се обърне в гроба, ако разбере, че аз съм с една лява партия. Аз не съм бил никога ляв. Моя баща е завършил стоматология, защото е бил 4 години на фронта. На неговия брат не се разреши да учи, защото е имал баща, който е бил неблагонадежден. Тоест, аз не съм... Тук не става дума нито за леви, нито за десни. Тук става дума за нещо много по-съществено. Тук става дума за нашите свободи, за нашите права, които ако ние не защитим, ще стане много лошо. Доцент Атанас Мангаров, който вече освен в битка за нашето тяло до сега като лекар, влиза и в битка за нашите права и свободи като кандидат за депутат. Благодаря ви. Разговор с продължение. Вижте как продължава предаването. Европа, ваксините или какво се обърка? Анализ на международния наблюдател Веселин Желев. Днес стана ясно, че Европа ще въведе механизъм, с който ще се опита да направят по-прозрачен износа на антиковид ваксините за трети страни. За хаоса с доставките ще говорим сега с Веселин Желев, журналист, бил кореспондент в няколко чуждестранни агенции, настоящ коментатор в списание и уебсайт Клуб Z. Здравейте! Здравейте! С опита на кореспондент, който имате в Брюксел, разбрахте ли и може ли на нас да ни обясните за какво не е наред там? Какво стана? Всичко си е наред. Просто Европейския съюз така действа. Той действа както при всички кризи. Направим дългия разказ кратък. Днес в Политико има една огромна публикация, която обяснява защо закъснява вакцинацията, да, в Европейския съюз. Всички детайли. Това, което от дни разказваме, там събрано. Не бих казал, че гние. Европейския съюз се нуждае от реформа, но до това ще стигнем. Причините европейската вакцинация да закъснява са няколко. Едната е, че Европа е почнала по-късно колективно да се договаря с големите производители, надеждните производители на коронавирусните ваксини. Второ, че тези преговори са продължили по-дълго, защото Европа съвсем оправдано се е пазарила повече и за цената, и за безопасността, и за качеството на ваксината. По-късно е сключила договорите. Тоест, прословутата тромавост и бюрокрация, за която е критикувана неведнъж и в различни ситуации, това е лесното, това е популистското обяснение. Просто не е коректно да сравняваме Европейския съюз с национални държави. Защото Европейския съюз не е държава. Това е една организация,
която така е устроена, че тя бавно се движи, бавно взема решение. Добре, има ли кратък отговор на въпроса? Има ли вина Брюксел за този хаос? Не. Брюксел, според мен, доколкото аз съм информиран, няма вина. Освен това, Брюксел е една много лесна цел. Брюксел не е нито физическо, нито юридическо лице и много лесно можеш да го атакуваш, да го критикуваш, защото той нищо не може да ти направи. От това не следва нищо. Европейската комисия е действала в рамките на своите правомощия. Европейския съюз и съответно Европейската комисия могат толкова, колко договорът им позволява. Мога ли да го обясня с един простичък пример? Заповядайте. Доналд Тръмп, точно когато беше критикуван най-много, че не приема сериозно пандемия, че не приема сериозно коронавируса, не се оказва, че тогава, още март месец миналата година, Съединените щати вече са преговаряли за ваксина с Джонсон и Джонсон, една от най-големите корпорации в света. Европейския съюз започна колективно да преговаря юни месец миналата година. Друг пример. AstraZeneca и Британия. Оказва се, че британското правителство е сключило договора за доставка с AstraZeneca 3 седмици преди Европейския съюз. Да, и това беше част от обясненията, защо всъщност те са получили повече, за което получиха реплика от страна на Брюксел от такива разговори в месарници. На място на един производител. Той естествено ще взе предимство на този, от когото има сигурност, че ще пласира продукцията си. Вие казвате, господин Желев, не бива да виним за всичко Брюксел. Може ли да уточним, да дефинираме докъде свършва отговорността на Европейската комисия в тези преговори и откъде започва на националните правителства? Това го има в договора на Европейския съюз. Здравеопазването е област на споделена компетентност. Това означава, че основните отговорности в тази област носят националните правителства. Включително и българското правителство по конституция носи отговорността за здравето. Тоест, Европейския съюз има спомагателни, съветнически, подкрепещи функции. Но тук може би са малко разнопосочни сигналите, които получаваме и обясненията, включително да. И от представители на Европейския парламент. От една страна се казва, ние ще договаряме за всички, защото така е честно, така е солидарно. И вие не бива да влизате в такива двустранни отношения на преговори, билатерални разговори. От друга страна, ето сега вие казвате, и не само вие чуват се такива гласове, които казват, не, националните правителства също са отговорни. А ние искаме простичък въпрос, къде са ни ваксините? Да, всички се задават този въпрос. Вижте, Европейския съюз започна първо на всички европейски страни, особено на малките и средните, като България, е много по-изгодно Европа от тяхно име да преговаря с големите производители. Защото Европа тежи повече, Европа може да договори по-ниски цени и Европа може да гарантира по-голяма безопасност. Само че докато 27 държави упълномощят Европейската комисия да прави това, мина време от зимата миналата година до юни месец. А другите държави, като щатите, вече са почнали това нещо. Освен това, не може да се сравнява европейския пазар с американския пазар. Която и корпорация записате, тя гледа първо да пробие в Америка, защото там по-бързо си връща парите. Тоест, тези, които са били по-бързи в одобряването, по-решителни, да кажем, нали, това, което говориш. Те имат предимство пред Европа, че те са държави, които просто самият им механизъм им позволява да действат по-бързо. Европа така устроена, че по-бавно си взема решенията. Това ли е един от изводите? Бавна Европа. Друг извод, който можем да направим, значи, и вие наблюдавате? Един от изводите е, че Европа от всичките ѝ кризи, че в тези области тя трябва да си даде правомощия, които да дадат възможност да действа по-бързо. Обаче, за да получи Европейския съюз тези правомощия от държавите си членки, те трябва да си откажат от част от своята суверенитет, оставя власт. Това означава промяна на договора, което става много трудно и много бавно. Но имаме прецеденти от миналите кризи, например от финансовата криза, когато европейските страни, например, позволиха на Европейския съюз да регулира, да се меси в икономическото управление, както, например, с фискалния компакт. Не знам дали има време да го обясняваме. Да. В
Възможно е, предполагам, че е възможно, това е въпрос за юристи, това да стане и без промяна в договора. При предишната голяма криза, която разтърси наистина Европейския съюз, имам предвид кризата с имигрантите, тогава заговорихме, много осезаемо се видя Европа на две скорости. Изтока срещу Запада, нали, Вишеградската четворка, тези разделения. В момента има ли такива разделения в тази криза? Виждате ли отново Европа на няколко скорости? Ами, всеки за себе си. Ами той, ако всеки за себе си трябва на 27 скорости, не на 2. Но очевидно е, че първо, преди да започне комисията юни месец да договаря колективно от името на всички, имаше един алианс, включващ алианс за вакцинирани, се казваше, и в него влизаха Германия, Франция и те поканяха Италия и Холандия. Те започнаха първи да се договарят, но после това се разбра, не се прие добре. Те казаха, че този алианс ще остане отворен, че всички могат да се присъединят към него. Тогава инициативата пое комисията и започна това преговаряне. Да. И от тогава Германия също носи този упрек към нея, че да се договаряла за себе си. Сега виждаме, че държави като Унгария, примерно, първата в Европа, която казват, добри руска вакцина. Фрустриращо бавно Европа доставя вакцините и не искаме да се договорим с руснаци. Всяка държава може на своя отговорност, само за своето население, да отговаря вакцини. Но вижте, много важно е да знаем това. Не е едно и също дали България ще преговаря сама с Джонсън и Джонсън. Защо? Защото предполагам, че оборота на Джонсън и Джонсън е по-голям от брутният ни вътрешен продукт. Не знам точно числата, но тая компания за миналата година само съдебните и разходи са 3 милиарда долара. Колко тежи една България пред такъв производител? Каква цена може да договори и кога ще й дойде реда пред другите евентуални клиенти, които имат много по-големи пазари? Естествено, че Европа е заинтересована да тежи повече и да договаря колективно. Въпросът е, че устройството на Съюза се нуждае от реформа, за да може той по-бързо да реагира в такива моменти. Същото беше и с мигрантите, същото беше и с дълговата криза. Добре, какво в крайна сметка тогава според вас показа този тест, тази пандемия за Европа и нейните способности да се справя в ситуации? Едно от нещата, които че показа за това, че е бавна, че е тромаво, но не бива да бъдем така изцяло негативно настроени, защото Европейския съюз в рамките на това, което му е позволено от договора, направи много за да посреща пандемията. Особено в икономическата област. Особено с безпрецедентния си план за възстановяване. После, отначало имаше известна липса на солидарност при... А сега точно това ще я да попитам. Солидарността и единството. Пропукани ли са или не? Не бих казал, че са пропукани. Много лесно. Вижте, такава кризна ситуация е много лесно да се експлоатира. Трудно е да се решава. Популистите много добре умеят да експлоатират такива ситуации, обаче когато дойде време да предложат решение, и съдбата на Тръмп го потвърждава. Добре. Благодаря ви много за този коментар, Василин Желев, колега журналист. Гледайте ни утре, веднага след новините в 18. Довиждане!